Здравейте, приятели! Аз съм Анджи. Аз съм Деми. И днес е 22 декември. И днес ще отваряме 4, 19, 20, 21 и 22. Вече бъде мега. Но нищо не искам. Така, нека да започнем с беле календарите. Слушай го да му. Така, ето го тук 19. Добре, 19. Отваряме. Гуанче! Не мисля, че е Не, гуанче. нищо. И, приятели, това е околочен крем. Отдолу да си го слагаш. Аз мисля, че е така старкаля. Има и срочта, ама това си е най-обикновено. Аз мога да стигна. Добре, сега... Сега ще отворим номер 20. Ето. Къде? Не, тук е 22. Ето го. Не, това е 21. Отваряме. И пак е някакъв крем. По две. Това е маска за крака. Маска за крака. Малко го съде. Пробвам ви околочния контур. Околочния контур. Защо не отнаги? Спрямо маска за крака и идва ред на 21. Къде е 21? Тук. Значи при мен е... Шампуанче! Не точно шампуанче, не знаем. Чакай, сега ще прочита. Това е хидратиращ тоник за лице. За лице, значи. Да го помиришем. Това е като олиото за тяло. А това нищо не пускам. На колени гонде. Може, че малко се едно на спирт. И така, приятели, сега отваряме номер 22. Вземи. Това е крем душ гел. Това е за къпане, това става. Ама тия за лице... не са Това точно беше на корабийки. Ето. Ама решено. Бе, това е за къпане, бе. Какво смах си, приятели? Какво ти сме си? Много хубаво реше на корабийки. Да. Да. Имаме ли още така? Не. Календара Не 4. стават последни два. Но този календар не стават две. И така, приятели, сега да вземем... Две такива календара! Щом ли стават две? Сега да имаме твоята, ето. Бананчета. Тихо, бе. Както в Ти миналото. можеш ли да го срежеш? Само да не прерязвате ангелчето. Давай. Те бяха в миналото видео, казахме, и бананчета бяха. Ето. Какви бананчета? Те приятелите не знаят. Гъбки. Чакай. Добре, ще ги отворим. Ще си видите задачата. Чакай. Аз не бързам. Дръсни. Не, ти не си срязваш, ти си... Хора, хайде. Бананови са. Ето ги. Те се познаваха, вижте, отдолу беше. Ето бананчик. Отдолу се показваше тази картинка. Да решаваме задачи. Това вече го Това има. за теб е абсолютно. Защото не сте го свършили. Да ги пробваме. Не. Сега гледайте. Маря. Така, ето 20. 20 е много странно. Като филийка е. Като филийка. Да. Ето филип. И е тънко. Не беше ли казал, че е като кабел? Не, за друго сигурно си казал. Ето, приятеля. Така. Като Интересно филийка. ли? Да, мен ми харесва. Уау, види! Е това. Кръвни мистер Ченджо!
Дайте да ги видим. Моите са моите на Енджел. Чакай да покажи. Не мога. Ще се сложа. И тя е така. Пусни съм. Тя е твърда. Ето тук има много различни маниста. Ето вижте. Има изтични. При мен има. Разни При мен има палетки. луна. Аз имам ключ. Стичи. Вижте, аз имам ключ. Аз имам много неща. Имам и панделка. И аз имам сърчице. Виж, аз имам панделка. Абе, покажи я, бе. Аз имам панделка, вездичка с диамант пак. Топче някакво диамант, сърчице и ключ. Ключ е много сладък и сърчице. Ето, приятели, гривничката е много яка. Кич, ама як. Ето ми моята кахи. Ето е моята с Енджел. Топче, панделка, вездичка. Тук е такова топче някакво странно. Тук е някакво сива Така, и тъпчка. приятели, задачата ни е тази, да си направим кой ден маникюр. Малко. Аз ще си направя коледен, ама да е син, за да си отива с гривната ми. Чакай. Добре. Давай, Деми, ти си батко. Давай. Давай. Упражнение. И това след малко ще се махне и ще... Само това. Айде, давай, режи. Това е много твърдо. Айде, режи. 4 отваряте и гледате следващите вече. Да. Ето, приятели, можете да гледнете. Не знам какво е. Чакай. Не ти го гледате само ти. Добре. О, майте се. Вау! Това какво е? Опа. Това е лип балсам. Балсамче, т.е. гланцче. Да. Може да отворим. Да. Хора, сега имаме Две неща имате. балсам и такова, което ние сме го яли. Не сме го яли. Там сме го яли. Той е коледен балсам. Явно ще да е зимен. Аз им дадо коледа на него, вижте колко е красив. Дядо Коледа. Чакай ми го покажа. Коледно балсамче, добре. Така. Чакайте. Така. Не се прави така, бе. И я покажете какво Да спадне. видим. Отваряме. Буде оранжево. Моите червени. Вау, вижте колко е сладко. Ой, доста е червено. Да се надяваме, че е безцветен. Да се надяваме, че е безцветен, нали? Ето ги Аз кутийките. исках червеното. Ето, приятели, ето така изглежда. Моята е така. Току-що си сложих и ето така изглежда. Дори аз не знам как изглежда. Твоето? Твоето е червено. Дай да прочетем. Моето леко си личи, приятели. Да отцветяваме коледни картинки за отцветяване. Става календар. Ето те сега са ми се паднали. Да, Много нещата, неща. които ми спаднаха. Това, гривничката, ланците, тези неща, много готини неща и идва ред на последното, за жалост. И опразва календара. Това е много странно, да има играчка и... Така, повтарям. Поглеждам аз и сипвате. Ето така, вътре, ако се вижда нещо. Добре. Така, и изсипваме. Пакетчета! Мистериозни стич пакетчета. Може ли го? Няма значение, това вътре ще се падне. Различно. Вижте какви са. Вижте, паднаха ни се ето такива барчета. Стиче моя! И пак мистериозни пакетчета. Аз залагах, че ще има мистериозни пакетчета. Стич! Отново. Същия ли е? Стич! Отново. Същия? Не, друг. Не, Деми го има този. Аз нямам този. Аз имам Енджел, този. Прочетете писмото.
И 2 май такива. Да направим коледни картички. Ами, Вие вече май понаправихте. да. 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 Понаправихте. Така, значи паднаха ни се ето тези фигурки на Стич. Паднаха ни се тези на M&M's, балсамите за устни, барчетата, гъбките и тези от адвент календара на Белея. Този И грими. плюшгел, нещо си, околочен крем и маска за крака. Това ни се падна за днес. И гривните. И гривните. Та толкова много неща изредих, че си мислех, че съм малко множка. Май! И 4 наведнъж. Да. Какво се случи тук? Трупано е. Да. С подаръци. И, приятели, утре ще отваряме ето това, което също много стана, но за днес си беше това. 23. И това беше от нас, приятели. Ако ви харесва видео, абонирайте се за нашия канал, харесайте това видео и гледайте миналите ни видеа, в които отваряме адвент календари, отваряме джуси бомпове мечки и всякакви други неща. Чао! Чао!